И здравейте всички, които ме гледате, аз съм Смаш или пък както в YouTube види съм. В момента правя първият клип на синглплеер света на Майнкрафт. Така го кръстих, защото не знам как да го кръста. И сега ще ви покажа какво съм направил там и така как съм се развил. Първо само да кажа преди, ако някой ще каже, например, че съм читвал или нещо такова. Ето, сами се уверете. Не мога да използвам такива команди. Тук имам чести неща. Клибове, ценните неща. Тук морков и картоф ми паднаха от едно зомби. Горе, едно там. Малко ще покажа. Имам енчантните кирки, ефективност 1. Не знам защо я направих, без да искам. Ефективност 4, Unbreaking 3. Ефективност 4, Efficiency 2, Fortune 1, дървена кирка, да, Looting 2, меч и този меч. Тук бакулци, и ще търся енда скоро. Така, тук имам един Enchanting Crown, така се каже. Така, качваме се нагоре. Тук си направих нещо като тераска. Тук си държа дървените неща. От тук направо се влизам в недъра за по-пряко. Така, забравих да кача горе. Горе съм си направил камина. И легло, в което ще се наспим. Къщата ми я построих тук поради причината, че намерих майншафт от тук надолу, който вече е експорнат. Аз почнах чак сега да снимам. Има го предвид, да. Но не го направих и те първо са го правя, не знам защо. Ще да правя нещо. Да. Опа. Тук ми е фермата за вилиджери. Тук някакво легло, ако стане нощ. И ме мрази си ходя до къщата. Знам, че фермата не е така, но сега в този епизод ще да направим. Един приятел, поне така каза, че трябва да сложим врати тук отвътре. Това не знам дали е вярно. Мисля, че трябва да е така и да, сеща се какво ще правя. Тук нищо няма. Тук съм си разчистил малко и мисля да си правя някъде по-голяма къща. Там има плейнс. Това там високото бях закопал зомби вилиджер. Да, но вече го няма, защото го направих на вилиджера с, както знаете, с Sweetness Potion и златна ябълка. И вече там. Сменеме. И да кажа, че клиповете ще трябва да са по 10 минути заради бандикама, с който снимам. Ако не, ще трябва да се науча как да снимам с Frapsa, OBS и тези неща. Само две нещо. Опа. Не. Да. Не. Fuck you. Окей. Да се върчи малко звука. Добре, след това откъде го направих? Да, не игра на фулскрин, защото снимам. Добре, сега къде трябваше да направя тази топотия? Добре. Стига. Добре, хора, връщам се след малко, само да намеря откъде направих тази простия. Да, и това е супер малко. Окей. Отново съм тук, видях откъде е. Мисля, че така е по-добре. Не знам, напишете в коментарите как е. По-добре. Да, аз трябва да си обикалям. Преди съм показал. Стъпки. Добре.
Тук имам проначало, като започнах някаква фермичка, тук убих повечето крави, защото ми трябваше стик, да, пържените. Тук има малко sugarcanes, тук трябва да има сиц по принцип и виждам зомби. Къде? Чувам зомби. Къде си бе? Къде си бе? Ела бе. Опс. Ахе. Къде не съм къс? Няма го. Ей, тук малко sugarcanes. Не малко, а много. В смисъл не е много, да, не знам вече какво къде. Там надолу го дигнах така, защото имаше майншафт. Тук умрях като някакъв бонак, защото това. Защото исках да се пробвам да изпълня един achievement Give Me Diamond, който уж трябва да се даде диамант на зомби, някакво такова, обаче аз не го, дам диаманта, обаче той не го взима. Не знам, напишете просто пак в коментарите, ако знаете как се прави този achievement. Да не трябва някой да ми влиза в света. Не знам. Окей. Този клип е само за... да покажа само какво има тук. И да потисам правя. Да, сега трябва да отиваме до Недъра. Да покажа. Не, добре. Сега... Що се качвам, бе? Не мога. Добре, това е. Добре, не. Нищо не. Ще да кажа да се върна след малко да отида в Недъра, но не. Да, направо да отиваме. Това дърво там, не знам, защо съм го сложил. Да. Тук имам някакъв чест, не знам, нищо нямам. Тук съм и... Напред го е така, знам, че се движи бързо и няма се движи бързо. Просто така, като за операция да не е празно. Тук нещо като фермичка си направих, обаче нещо не ми се получи, не знам какво. Обърках сигурно много неща с редстоун, защото гледах някакъв урок, по нещо не се получи. И не знам, прецаках се. В смисъл горе-долу си работи, де. Ето така е. Ето. Да, намерих Фортес. Там обрано и всичко в него, така че това е тъпо, защото почнах малко по-късно този survival. Карах си колбата. Така. Да. Идва тука, но тук ги блъскаме с това бутонче. Алекса не ме пали, защото това е недостатък на фермата. И, например, ако имаме там паднали предмети, опи не може да ги вземе, цъкаме просто ето. Гадна да сблиз. Продължавам клипа, стана лек фейл. Нали майка не знаеш... Не. Защо винаги трябва да умирам? Защо все аз? Защо? Айде да умрях. Ако направим... Да, съм на хард. Ако направим ето така, дали ще можем да се спасиме? Пулза. Yes. Добре, пуснах без съм писала, защото сме много добре. Цъкате този бутон. Цъкаме този бутон, да, и се избутват напред и после трябва да цъкнем пак този бутон, за да се върне това назад. Не знам, защо се чупат така блоковете бързо. Ето, върнаха се. Това беше всичко за този епизод горе-долу. Показах
там каквото имам горе-долу в този свят. И чао!